Така, много сте готини всички. Много се скефихме, просто така млада, динамична публика. Не сме говорили много пред хора, силно се забелязва тук предишната лекция. Беше и така второто появяване, обаче получи се много яко според мен. Ние сме фирма май напук на всички методологии, които бяха на старта. То няма нито маркетинг, нито пиар и предполагам, че ще трябва да ги правят тези неща. И да благодаря естествено на Павел, че наистина повярва в нас и да мога да се кажа нашето стадие тук. Здравейте, и аз искам от сърца да благодаря на организаторите и на вас като публика. Както сте забелязали, ние дойдохме тотално неподготвени, без никаква презентация. Ако не бяхте вие, нищо нямаше да се получи. Благодаря ви много.